Здравейте хора, аз съм Боби, а вие сте в моят канал. А днес ще дигнем пранч на 1000 куби. Той ми е бил, но трябва да се довърна. Кой е един мой приятел? Със сигурност не е 85 000. Той даже може да каже, да кажи нещо, Дел. Здравейте, хора! Много се вълнувам да направим на Боби 1000 франк, му го върнем, изчакай сам да си смена гаджетите. И... Star Power смени го. О, чакай, кой трябва да е? Първи или втори? С очилата, добре, готово. Ох, дигаме 1000 куби франк, направо нямам търпение. Пези човек! Видяхте ми се, купи Едгар. Да. Да. Но тук има Legendary Рико. Да, ти със сигурност не това се едно. Добре. Абонирайте се за Боби Бро Клубе. Аз ще бягам. Бягай. Има кутии. Чакай, той идва ли? Добре, ще отидем да ги взема. Ще те изчакам първо, де. Добре, взема ли? Искаш ли в центъра да отидеме? После ще си гаджета и ще ходим, обаче това мисля, че е леко опасно. Гаджета. Рикото, майко! Добре. Не, аз умирам. Ти кемпи. Да, ще се пакетирам в този прав. Ако сме поне топ 3 е добре. Ми се 0 купи. Да, ама няма да губиме. Леко опасно в центъра. Добре. Добре. О, мале колко кюба! Отивам да ги взема. Добре, вече сме се нагрустяли. Ето ти е мъртъв. Къде е по-малко приятно? Рикото! Пакит съм обаче. Браво, бе! Браво, брат! Добре, на игра. Аз на игра и съм първо голд бъс. О, супер! А сега спечелиме, аз ще взема Едгар да се опитаме за 1100. Добре. Защото ще е прекалено кратък клипа все пак. Можете да се абонирате и за неговият канал Brawl Stars Gang. Има много добри видеа. Благодаря. Добре, тук вече сме едно. Дали се сподобам да го Аз ще нагадя да тръгваш. Браво. Але те са опасни. О, дабъл кил, браво. Не! 13 хвала кила. Само внимавай, че ти на 13 ти обаче ако са много хора. Отивам на това, биби. Добре, убийся. Бегай от тука. Внимателно. Аз Шелито дойде и с невиделици и се оплаши. Добре. Аз това биби пак ще убия. Не. Чакай. Ела тука, биби.
Каката Биби. Боби, може и да пробваш да слушаш да пробваш. Можеш ли то да пробваме да те върнем? О, добре, чекай. Внимателно! Не ми кажете, че умрете. Там да ме умрете. Добре, убия! Аз така Маля, това беше на косъм. Да. Добре. Първо гол Върна ли си го, брат? Мерси. Трябваше да бъде 50 купи франк. Добре. Да пробваме към 1075 Едгар ще е добре. Хубаво, че... Тези кутийки трябва бързо да ги вземем. Отивам аз в центъра, ще си пусна газа. Ела тук, ела тук. Не, чакай, ще ли то? Ела. О, добре. Тима ли? Те тимват, те са 3 отбора и се тимват. Сериозно. Да се махаме ли? Ти се махай, аз ще се бия. Гледай. Поне убих един отбор. Да. Аз съм на 6 кюба. Ама това е много гадно, защото се тимват. Това го най-мраза. Има кюбове там в бурята, я да видя. Мисля, че имаше... Да, аз ще се жертвам да ти ги взема. Ако умра, още един кюб ще имаш. Добре. Поне 3 отбора да стане, да не загубим купи. Да не загубим купи. Гаджет. Добре, засадники ще се... О, не, тя са много опасни обаче. Ако искаш да атакуваме те, пази се. Добре, аз имам хайпер. Те с 0 кил, трябва да умрат. Ако искаш да им скачаме с хайпери. Скачам! Добре, убихме го. Мале, тук има един бъс. Мале, Боби, пази се, Мале, аз направих запа кил. Тук е Едгара. Само ми се чарджва супера. Добре, О, не. Добре, няма да умреш, Давай! Представяш ли си да беше умрял? Ти даде 60 Ако видеото ви харесало, дайте един мощен палец нагоре и се абонирайте за канала, както и за този на Brawl Stars Gang. Аз бях Боби и до следващото видео.